Добър ден, сега ще ви покажа как да се направите рингтон за iPhone. Първо отваряте iTunes. След като го отворите, избирате песента, за която искате да направите рингтон. Аз сега ще избера една произволна песен. Натискате с десен бутон на песента и след това Get Info. След това отивате на Options и трябва рингтона ви да бъде 30 секунди. Слагате отметка на Start Time и, например, ако искате да ви почне от начало самият рингтон, началото на песента, си го оставите с 0. Но ако искате от някъде другате, си въвеждате числа, но трябва непременно да бъде рингтона 30 секунди. След това на Stop Time и тук въвеждате, изтривате числата, пишете 0, 2 точки и 30. След това OK. Пак десен бутон на песента и Create AAC Version. В момента се конвертира и ето я, 30 секунди. Така. След това изваждате 30 секундната песен на работния плод и формата е M4A. Вие изтривате A-то и натискате R. R от рингтон. Окей, излиза ви съобщение да. И ето, тук вече имаме рингтон. Това вече е станало и рингтон. Може да изтриете 30 секундната песен. Също така непременно изтривате и оригиналната песен, защото тя също се е конвертирала като рингтон. Изтривате оригиналната песен и намирате самата песен в папката, в която се намира. Сега не трябва рингтонът да го изтривате слагате в вашата папка или в някоя отделна папка. Аз съм си направил папка на работния плод с заглавие рингтонове. И там поставяте в някоя папка рингтона, но не го изтривате. Просто го поставяте. Вече го отваряте, самият рингтон. В Tones. В iTunes, в Tones или Ringtones, ако някой е по-стар iTunes. И ето го рингтонът. След това синхронизирате iPhone и рингтонът ви отива в настройките, там в Songs и си го намирате при Custom Ringtones. Това беше. За въпроси, моля, пишете като коментар.